Аз може ли да питам нещо? Понеже пропуснах там участието в лице, при цели беше време това. Ами знам да ви питаха, как се финансирате? Ами ние сами имаме един пич, който на 23 години се отнема в бирал за social media marketing. Да. Има много преки пътечки с стотинки да правиш беше компания. Примерно, да, да. Сами се издържате. Добре, защото това е един въпрос, който поставя по принцип всеки човек. Добре, добре. Окей, как се развива, защото виждам, че доста хора са се записали. Ами, интересно, много интересно се случва в съобщението. Появяват се много интересни хора, много интересни виждания, идеи, предложения преди по млади хора. И всеки ден си задавам въпроса, как ще се канализира тази енергия, защото липсва катализатора, свързващото ниво. Тоест, имат предложения, ама това ще изводи до какво? Да, имат и просто ти там една енергия, която никой не знае как ще използва. Да, а вие имате някакви идеи как да направите работища или нещо подобно? Не, не. Сега не. Да. Сега не е и политика на Ютира. Умея да разбирам кой сте това и какво не знам за кой страната и енергията си да се полезна. Ти разбирам от тия работи, нали? Да, да. Но то няма нужда да разбираш. Мисля, да, трябва да разбираш политика, но важното е, т.е. политика е да си доведеш една цел до края, обединявайки хора за теб. Тя политика започва от нас. Точно така, точно така. Там ми е пределно ясно, знам какво е вътре в мен. Да. Добре. Да, аз изпитвам някаква готовност, нещо да се случи, но... Точки бароне, точки бароне! Не, не ти! Какво става надолу? Окей, и аз как?
Днес какво мина маршрута от тук? И бъди... пред Александър Невски. Пред Александър Невски днеска, да. Защото вчера нали не пуснаха от там? А, вчера спряха, когато стана и сцепката. Да, там като спряха. Което се, което се размина по някакъв бати. Самообладанието беше станало. Ами и на всички, да, да, на всички, защото... В смисъл, аз такова спокойствие не съм видел никога, не? Да, да. Много е показателно. Стига да продължиш, че го разбираш. Се надяваме. Смета с визи от всяка. Трябваше обаче някак да бъде по-плътно цялото нещо, което става... Да. Облик. Разкъсва такова. Еми. Ама спонтанното такова. Той път Оров мост за, за такова. Търси нашата Мария Николова. А ти да, да. Телефон? Еми аз не мога да си използвам телефона. Не бе, аз Итан. Серо. Мисъл, така нещо говорихме, че се засечем някъде, като би трябвало да се засечем. Да. Мисъл, трябва да се засечем някъде тук. Еми тя сигурно някъде е толкова оро. Мисъл... Да. Общо, зато. Просто е така, като се разделят с хората, е и спокойно, в смисъл, да. Няма барабани. Тишина такава много... Така, тягостна тишина. Но виж долу на Орлов мост е... Ай, после се добавихме в фейса. Да, и аз точно стоям. Да. Аз това нещо го използвам много на моменти. Да, да, ама, а трябва. Да, бе, знам, ама. А трябва повече, защото е много полезен канал. Да, бе, ясно ми, ама съм някакъв динозавър, който ми. Да, бе, да. Което не е от най... Чао. А, тук трябва да пращаме една снимка. А. Виж, първата ти чули за това България може? А, ето. Привет. I'm going to try to get a little bit of a bottle. I'm going to try to get a little bit of a bottle.
Колко бяхте? 50 човека, да. Ходят още хора. Готино, добре. Ще да ги видим. Те имат новини там, в колко часа са в 8, след това ще са в 10 и са в 10 и половина, да. Добре, айде после, чао.
Здрасти. Ами аз дори преди малко му се обадих да го питам. Той идва, не беше по-кратни. Да, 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 да. Каза ми той, каза ми той. Кажи му сега да не ми се обадя, защото... О, здрасти. Как сте? Привет, привет. Добре. Имате на живо? Предаваме на живо, да. Кажи да се плувате малко. Никакма ти или към да ти казваме здрасти. Сяваме на долу, ще бързаме. Малко жестко ли? Да. Чао, чао! Здрасти! Ами, какво стана? Нищо, всичко наред, смисъл... Да, да, опъната е там, седи. Тях ще днеска някои си ги мат, нали, други са дошли. Ние окупахме на една матка, която малачка се умряла. Да. Но, много добивах. Е, това е въпрос. Аз към един нещо ще опънах моето смисъл. Еми, ние към един седях. Ето се като кръка от това. Да, е. Ти, между другото, вчера имаше много яки снимки. Направо аз после ги гледах, смисъл, и много ги шерваха. Вчера. Да, да. Днеска по-два. Да. Но имаме залез. Кари, а? Знаме по Тая готина, да, предишната я и предишната много ми хареса. Ей, тая, да. Защото се виждат лицата такова. Готино. Да? А, да, здрасти, да. Привет. Е, супер е тая, че е само да ви. Жестока е. Тази е добра. Много, много добра. Да я публикуваш? Да, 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 да
Да, бе, с удоволствие. Просто така това стоиш едно лице на едно име по... Иначе хора... Всяка, аз нямам... Ами не, не. Просто... Нещо като... гражданско отразяване на случващото. Ами, примерно, да. Хайде, почти не чак толкова. Какво? Местра. Аха, местро. Аха. Добре. Бягали македонци в Родопите през 16 век, които са ви огени и се говорят само на своето наречие. И да. Никога ги разбира. А ти разбираш ли го? Да. Ами моя род от там. Аха. Значи супер, браво. Thank you.
А? Е, такива някакви неща раздавам, не знам откъде. Някой ти е дал, ти го раздаваш. Да. На свободни начала. Супер. Че, айде фокус. Хареса ми. Като идеи ми хареса за прочетоки. Другата страна също има интересни идеи. И идваме там. Добре, мерси, мерси. А кой? Не знаеш кой за кой ги такова? Не, но ми харесаха. Ей, той вчера каза, един приятел му каза, че той е получил вчера. Ага, а къде е получил? По почта или по кого? Не, ето тука. А, тука. Добре, ми ще ги разгледам. Добре. Мерси. Мерси в кадър. Мерси ви, здраво. Мерси, мерси. Thank you.
Охо! Ти си много колездачески! Имаш тръгка, ти... Яка протеста! Бъдете на штрек! Да! Виждам си... Ама нещо ти е... Жълта ти е нещо... Жълте е! Със синка, добре. Също с малко син... Да. Единственото обаче, което не мога да изпълня, е само за плащане. Чакам да си... Барбарите са за негрите! За хората е нужен разговор как да променят живота си. Поне да беше викаш на версия и... Не, аз те се надявам, че накрая на куп ще платят за всички. Еми... Сериозен бизнесмен. Ти ние вярваме, че няма да ни изложи. Ма, изглеждаш убеден, така че... Трябва да си имаме довери. Много добре, много добре. Да. Ти си един яхист. Обаче внимай да не те арестуват, защото... Днеска вътрешния министър каза, че елементи са стрелки. Страшно е, но трябва да храна си мисли. Да, шапката, очилата, ако сложиш, ще се скриеш още по-добре. Очилата ми е страх да не кажа, че съм с маска. Най-опитим да ме превърна, че се скрие лицето. Ето, може би, сме малкото НФ. Шапката е ЕП, което е младежкото НФ. Да, я, я. Да, ти си всъщност един гербаджия. Аха, ГЕРБ ти плаща. Да, ама сега нали пък БСП ще ли да спрят парите за ГЕРБ в парламента? Еми да, какво да правим? Нищо. Нищо, ще се върнем пак към безработницата си. Пси. Гамен стайл. Браво, браво. Там мързи се прибирам, чакай нас това колело и ще го оставя при нас, не ще си хора с коле. Ай, добре, колко си с колело днес? Това с дом пигуира нагоре. Колко майде са? Отдавна не бях карал колело. Министъра днеска просто ме трогна, извади помпата, на помпа с гумите и нямаше как да не го уважа след така глупост. Това е най-глупото нещо, което е казано на началото на стрелките. За стрелките, да. Ами не, те са направили такова, обсъдили са вчера положението, видяли са, че хората са се обърнали в посока на стрелките и край съответно. Стрелката станат пирон в ковчега на световния империализъм. Ама аз съм сигурен, че... Отива на море, да, дето казваха, че хората те ще се уморят и ще представят или ще отидат на море. Ето ти един представител на гражданството.